Здравейте хора, аз съм просто 47, с мен е Елс и в момента играем на Слитарио. Той вече играе, аз сега почвам да играем. На кое място си? На кое? На кое място си бе, Елс? 286. Аз съм на 502, на 470. Големи умра! Яш. Къде се намира той? Къде умра? Горе? Човек, ние не може да се свържи. Може ли човек, това е за всички? 140. Колко са всички хора, колко са? Моите са... 140. А не, всички може са- са 596. Абе, не са 96. 96 са. Моите са... Абе, не знам. 138 аз бях. Айде, ела в центъра, може да се срещнем бе. В центъречка. Скино е. Първо ще дойде в центъра, чули? Сега гледай. Как умрях бе? Опа. Се сменях просто 48, е така седи до нас и играе на нещо бе. Ей, дай. Ева до центъра, се потем се срещнем бе. Аз оставам. Да се играе. Може да се намалиш крипа, Гого. Малко трудно ще е в центъра, защото не мога да се ориентирам бе. На мен. Опа, къде са? Това кое како умрях. Сега вече ме пусна по-близо от центъра бе. Добре. Сега искам да ме пусна по-близко. И тук проблем. Как бе, той много бъгва бе. Чек, до центъра съм близо бе. И аз много близко. Аз съм на центъра вече бе. Не вярвам. Да бе, къде съм на центъра бе? Чакай. Колко са хората? 500 точно. Може 42. Всичките общо. Не, 530. 550. Ела на центъра бе. Там ли си бе? Не, бе. Няма ли с клипа бе? Точно на центъра съм бе. Аре, човек, аз се заселих да взема точката. Чакай да му съм по-далече, по-близко. Yes! Аз съм много малко. За съжаление искам да проблема няма. Аз точно в центъра бе. Тук се върна. Аре, ако умрях бе. О, как бъде? Абе, тихо бе. Ника. Тихо е. Къде си бе? Съм близо до центъра бе. Колко са ти хората? 550. О, колко са? 550. 546. Моите са 6. Не! Умрях пак! Не ме бъмна. Ай, какви ще те переклами бе? Близко съм много. Как спишеш? Про. Просто 47 бе. На центъра ли си? Там така. Чакаш бе, колкото и аз тебе чакам. На мен не са. Хора, намалям звука бе. Дясно да ме чувате. О, на центъра съм точно. Да, човек. На център. Има един голям син ли бе? Да. Сега умря един син. Човек някакъв, той ще ме да окърди себе. Ето аз много трудно играя. Аз не знам къде се пътна. Как умрях бе? Нали съм ли звука бе? Аха. Ще хора ще го спитат, че съм стоят тъпски. Не знам бе. Просто се играя.
Така хора трябва да стрия малко тъпи работи, защото нямах място. Бе, нямах място, клипа ще да спре. Бе. Просто да се играем, бе. То не може да се намерим. Колкото са хора? 583. 543. Аз виж как правя. Въртя се кръпче. И прецака. Как умирам, бе? Едно гадно, бе. Аз съм 370 80. То откъде му има Андра това, че да бяга. Като от. Хора, дайте паля съм коля, ако искате още епизод на Слитара, бе. И то хамбургер. Не взяли. Какъв хамбургер, бе? Не игра. На коя играли, бе? Не тази. На Небус? Да. Да, хора, може да снимем на Небус. Пак си това хора, само да ви кажа, че Брасла 41, бе. Пламен Георгиев. Не знам дали го познаете, той също имате в канала. Той е снима на Небус. Ако искате, може да видите от него, бе. Снима ли? Да, той беше снимал, като бяхме на сил, бе. Аз съм 400, искам този да умре. Колко си голям, бе? На кое място, бе, Дани? Хай се Аз съм 194-то, бе. Мана, кажи съм по клас. Съм 270. Съм 250 голям, бе. 280. Не. Хора, само да ви кажа, не знам кой беше с мен, бе. Малко път 400 беше с мен. Играх с нас на компютъра на Слитара, бе. И някакъв голям, дето беше 70 000, дойде и аз го буснах и го убих, бе. Браво. Не, бе. И убил то за 80 000 и съвсем малко схапнах, бе. Не може да се да хапна повече, бе. Толкова мен имаш много хора, бе. Виж колко беше голямо. Айде, фак хора. Мисля, това е този клип, ако ви хареса, дайте палец нагоре и се абонирайте. Айде, чао, чао.